Знаехте ли, че цветът, който изберете да носите, може да определи вашето щастие през 2026 година? Будистките учения разкриват, че определени цветове имат силата да активират енергията на изобилието. Ако искате да привлечете пари, възможности и успех тази година, обърнете внимание, защото това, което ще ви кажа, ще промени живота ви. В будистката мъдрост цветовете не са просто естетика, а вибрации, които се свързват с нашата вътрешна енергия. Изборът на правилния цвят за дрехите ви може да направи разликата между година, изпълнена с изобилие, и година, изпълнена с препятствия. Затова днес ще ви покажа ключовите цветове, които трябва да използвате, как да ги комбинирате с аксесуари и бижута и ритуал, който допълнително ще засили вашето щастие. Кои са най-добрите цветове за носене и как да ги комбинираме? Златисто-жълто. Имало едно време в малко село, заобиколено от планини, една жена на име Ая. От млада тя чувстваше, че животът постоянно й поднася предизвикателства. Въпреки че работеше усърдно, винаги изглеждаше, че нещо липсва – просперитет, изобилие, онова чувство, че най-накрая всичко в живота й се е подредило. Дните минаваха и макар усилията й да бяха непоколебими, тя не виждаше резултатите, които желаеше. Един ден, докато се разхождаше из селския пазар, Ая срещна една възрастна жена, която винаги е била известна със своята мъдрост. Тя беше дребна жена с коси, бели като сняг, и дълбок поглед, който сякаш виждаше отвъд това, което обикновеното око може да достигне. Възрастната жена, без повече думи, я погледна за момент и каза: „Дъще, днес е добър ден да се облечеш в златисто-жълто.“ Ая, изненадана от странната препоръка, попита: „Златисто-жълто? Защо този цвят?“ Възрастната жена се усмихна нежно и докато я галеше по ръката, отговори: „Златисто-жълтото е цветът на слънцето, светлината, която осветява пътищата, енергията, която привлича всичко, което е добро. Това е светлината, която те свързва с това, което желаеш, но първо трябва да си готова да го приемеш.“ Ая не разбра напълно какво искаше да каже възрастната жена, но нещо в думите й отекна в сърцето й. И така, на следващия ден тя реши да последва съвета на възрастната жена. Отиде на пазара и купи лека блуза в златисто-жълт цвят, цвета на слънцето, който беше споменала толкова много. В началото не беше крещяща или луксозна дреха, но когато я облече, почувства странно усещане за топлина, което я обгърна, сякаш самото слънце я прегръщаше. Тази сутрин тя седна пред огледалото, наблюдавайки как жълтият цвят отразява мека светлина върху лицето й. Почувства се различно, сякаш нещо в нея се беше пробудило. Искам да ви представя днешните спонсори на това видео, които са нашите приятели от Carino Natural. Специален подарък за вас или вашите любими хора. Код за 15% намаление и линк оставям в коментарите. Търсите подходящ подарък за вас или вашата любима? Представяме ви нещо истинско. 100% българско, 100% натурално. Carino Natural. Ръчно изработени сапуни и козметика тук, в България. С грижа и любов. Само сега с 15% отстъпка от ненамалени продукти. Подкрепете българското производство. Зарадвайте себе си или любим човек. Carino Natural. Натурална козметика, произведена в България. Ая реши да комбинира блузата с кафяви панталони, цвят, който представляваше стабилността и сигурността, за които толкова копнееше. Цветовете в облеклото й сякаш разговаряха помежду си. Златисто-жълтото беше обещание за светло бъдеще, а кафявото беше земята, която я закотвяше, която я свързваше с реалността. С течение на дните, Ая започна да забелязва малки промени.
Отношението й стана по-положително. Сякаш златисто-жълтата блуза беше пробудила нещо в нея, енергия, която не беше забелязвала преди. Започна да бъде по-уверена в работата си, да мисли ясно за проектите си и, което е най-важно, започна да вижда възможности там, където преди виждаше само препятствия. Месец по-късно в живота й се случи важно събитие. Собственикът на магазин в съседния град и се обади, заинтересуван от работата й. Ая никога не е мислила, че нещо подобно ще се случи, но изпита голямо доверие, когато се изправи пред възможността. Спомни си думите на възрастната жена и същата вечер реши да облече елегантна рокля в златисто-жълт цвят. Роклята не беше просто дреха, а символ на нейната трансформация, на готовността й да приеме това, което животът ти е подготвил. Когато пристигна на събитието, Ая се почувства силна, сякаш цялата слънчева светлина беше решила да се събере в нея. Увереността й излъчваше и хората около нея не можеха да не го забележат. Този ден възможността, която толкова дълго беше чакала, се осъществи. Тя подписа договор, който промени хода на живота й. Възможност, която отвори врати към успеха, за който толкова мечтаеше. Но най-важното, Ая разбра нещо, което никога преди не беше разбирала. Златисто-жълтият цвят не само я свързваше с външното изобилие, но и беше помогнал да открие светлината в себе си. Тя вече беше изобилна не само в материално, но и в духовно отношение, в увереност, в вяра в себе си. Златисто-жълтото беше искрата, която запали нейния вътрешен огън. От този ден Ая продължи да използва този цвят винаги, когато чувстваше нужда да си припомни вътрешната си сила, способността си да привлича това, което желае. И всеки път, когато го правеше, не само привличаше изобилие, но и излъчваше светлина към хората около нея. Историята на Ая е история на трансформация, на доверие и на връзка с Вселената. Златисто-жълтият цвят е повече от дреха или мода. Той е напомняне за светлината, която носим в себе си, за енергията, която можем да привлечем, когато сме готови да я приемем. И така, както Ая, вие също можете да намерите тази светлина, това изобилие и този успех в живота си. Трябва само да се облечете с правилното намерение и да повярвате в магията, която живее във вас. Нефритено зелено. Позволете ми да ви разкажа една история. В едно тихо селце, заобиколено от зелени хълмове и дървета, които сякаш шепнеха древни тайни, живееше жена на име Мей. Мей винаги е била известна със своето спокойствие, с умиротворението, което предаваше на хората около нея, но вътрешно чувстваше, че нещо й липсва. Работила е цял живот в местната търговия, но все още не успяваше да намери онази дълбока връзка, която наистина да я подтикне към просперитет. Един ден, докато се разхождаше по пазара, Мей срещна един мъдър старец. Беше мъж с сребриста коса и очи, пълни с истории за разказване. Лицето му отразяваше мира на добре изживения живот, а походката му беше твърда, сякаш всичко по пътя му беше идеално на мястото си. Като я видя, старецът се усмихна и каза: „Мей, днес ще ти предложа нещо, което ще промени живота ти. Облечи се в нефритено зелено. Това е цветът, който ще те свърже с природата и изобилието, което търсиш.“ Мей, изненадана от предложението, го попита: „Нефритено зелено? Но защо този цвят, учителю?“ Старецът я погледна дълбоко и обясни: „Нефритено зеленото е цветът на земята, на обновлението. Това е цвят, който те свързва с енергията на природата и просперитета. Когато се обличаш в нефритено зелено, ти се обличаш не само за външния свят,
но и за дълбока промяна в теб. Този цвят ще ти отвори вратите към изобилието, но и ще те научи на важността на търпението и връзката с това, което наистина има значение. С тези думи в ума си, Мей реши да последва съвета на мъдреца. На следващия ден тя отиде на пазара и купи пуловер в нефритено зелено. Нефритено зеленото не беше ярък или крещящ цвят, но имаше спокойствие, което я обгърна, сякаш всичко около нея оживя. Не беше само цветът, а енергията, която го придружаваше. Тази енергия я караше да се чувства по-спокойна, по-фокусирана. Мей реши да комбинира пуловера си с обикновен блейзър с елегантна кройка, което й даде усещане за стабилност и увереност. Нефритено зеленото в пуловера и изглеждаше спокойно, докато блейзърът добавяше нотка на авторитет, на тиха сила. Като финален щрих, тя сложи чанта от естествена кожа в кафяв цвят и кожен колан, и двете изработени от естествени материали, които перфектно допълваха енергията на нефритено зеленото. С готовото си облекло, Мей седна пред малко огледало. В този момент тя не само изглеждаше различно, но и чувстваше нещо различно в себе си. Нефритено зеленото я свързваше с мира на земята, с спокойствието, което идва от баланса с Вселената. Чувстваше се по-фокусирана, сякаш всичко, което желаеше, беше по-близо до постигане. Изобилието вече не изглеждаше нещо далечно, а нещо на една ръка разстояние. Същата седмица, докато работеше в магазина, се случи нещо изненадващо. Важен клиент, който отдавна търсеше нейния продукт, влезе в магазина й. Мей, спокойна, както никога досега, го обслужи с увереност, която никога не беше имала преди. Клиентът, впечатлен от нейното спокойствие и познания, не само купи артикула, но и предложи договор за дистрибуция на продуктите му на регионално ниво. Този ден Мей разбра нещо много важно. Нефритено зеленият цвят не беше просто красив нюанс за носене, а символ на нейната връзка с изобилието, което вече й беше достъпно. Земята, природата, Вселената – всичко се сговаря, за да ни даде това, от което се нуждаем, но първо трябва да сме готови да го приемем. Нефритено, зеленото й беше дало необходимото спокойствие и яснота, за да види тези възможности и най-вече увереността да се възползва от тях. Нефритено зеленото, като цвета на природата, също научи Мей на търпение. Природата не бърза, но винаги напредва, и така изобилието идва, когато най-малко го очакваме, но само ако сме готови да чакаме и да се доверим на процеса. Наситено червено. Позволете ми да ви разкажа историята на Ана, жена, която като мен и вас търсеше промяна в живота си. Ана беше преминала през трудна година. Чувстваше, че енергията на просперитета и радостта се изплъзва от ръцете й. Но един ден, докато посещаваше малък храм в планината, тя срещна един монах, който с добронамерен поглед й каза: «Наситено червеното е цветът на страстта, силата и действието. Ако искаш да привлечеш изобилие и енергия в живота си, трябва да носиш този цвят». Ана, заинтригувана, попита: «Но как може един цвят да ме накара да се почувствам различно?» Монахът се усмихна и отговори: «Червеното е цветът на огъня, на самия живот. Когато го носиш, се свързваш с енергията на движението, на смелостта да се изправиш пред предизвикателствата и да привлечеш това, което желаеш. Но не става въпрос само за това, а за това как го използваш и как го носиш в духа си». Вдъхновена от тези думи, Ана реши да опита. Започна по прост начин, като интегрира наситено червеното в ежедневните си дрехи. Избра памучна тениска в този жив цвят, която комбинира с тъмни дънки с класическа кройка. Не беше сложно облекло,
но като се погледна в огледалото, почувства нещо различно. Енергията на червеното сякаш запали искра в нея. Този ден тя излезе да изпълнява ежедневните си задачи, но забеляза нещо любопитно. Хората я гледаха по-внимателно, сякаш излъчваше увереност, която преди не е имала. Следващата стъпка за Ана беше да използва червеното във важни моменти. Месец по-късно беше поканена на гала събитие. Тя реши да рискува и избра елегантна рокля в наситено червено с кройка, която подчертаваше нейното присъствие. Когато влезе в залата, шумът от разговорите сякаш спря за момент. Не само цветът привличаше вниманието, но и увереността, с която Ана го носеше. Тази рокля не само я накара да се открои, но и позволи да завърже значими разговори, които по-късно се превърнаха в нови възможности за работа. Това, което Ана научи, е, че наситено червеното не е просто цвят, а декларация. Това е утвърждение, че си готов да предприемеш действие, да запалиш страстта във всичко, което правиш, и да привлечеш това, което желаеш, със смелост. Но монахът й беше казал и нещо важно. Червеното не се носи по прищявка, а с цел. Всеки път, когато го използваш, помни, че призоваваш огъня на трансформацията в живота си. Ана разбра, че червеното не е само за да изглеждаш добре. Ето защо в ежедневието си поддържаше този баланс. Комбинираше ежедневните си дрехи като наситено червени тениски с тъмни панталони, които осигуряваха стабилност, но при специални поводи посягаше към червената си рокля като напомняне за вътрешната си сила. Наситено червеният цвят не само трансформира начина, по който другите я виждаха, но и начина, по който тя виждаше себе си. Напомни, че просперитетът не е нещо, което просто идва, а нещо, което трябва да привлечем с решителност и действие. А червеното, този цвят, пълен с живот, и помогна да направи първата крачка. Кои са най-добрите аксесуари? Аксесуари в златисто жълто. Едно малко село, скрито между планините, живееше млада жена на име София. Тя беше известна със своята жизнерадост и топлина. Но през тази конкретна зима София чувстваше, че нещо липсва в живота й. Сивите дни сякаш бяха завладели духа й и въпреки, че се опитваше да остане оптимистична, в сърцето й имаше празнота, която не успяваше да запълни. Една вечер, докато се разхождаше из местния пазар, тя срещна възрастна жена, която продаваше тъкани в ярки цветове. Сред всички тях един шал в златисто-жълто блестеше като слънчев лъч, уловен в нишки. Възрастната жена, забелязвайки погледа на София, се усмихна и каза: „Това не е просто тъкан, скъпа. Златисто-жълтото е цветът на слънцето и изобилието. Да го носиш със себе си е като да поканиш щастието и радостта в живота си.“ София, заинтригувана от думите на възрастната жена, купи шала. На следващия ден тя реши да го използва, за да се предпази от студа. Беше толкова жив цвят, че сякаш осветяваше лицето й дори в най-мрачните дни. Шалът не само я стопляше, но и даваше усещане за увереност, сякаш беше обгърната от енергията на слънцето. Златните детайли блестяха деликатно, докато се движеше, привличайки вниманието на хората около нея. С течение на времето София започна да включва повече елементи в златисто-жълто в ежедневието си. Откри, че една плетена шапка в този цвят не само предпазва главата й от студа, но и я кара да се чувства сигурна и оптимистична. На важни срещи или семейни събития носеше малка чанта с златни детайли. Не беше претенциозен аксесуар, но имаше специален чар.
Всеки път, когато го използваше, чувстваше, че енергията на просперитета я придружава. Един ден, докато вървеше из селото, един съсед я спря и каза: „София, всеки път, когато те видя, чувствам, че носиш със себе си парченце слънце. Сякаш вървиш с щастие и радост.“ Младата жена си спомни думите на възрастната жена от пазара. Не беше само шалът или шапката, дори не и чантата, а това, което те представляваха. Постоянна покана изобилието и светлината да станат част от нейния живот. Аксесуари в нефритено зелено имало една жена на име Елена, известна в общността си със своята връзка с природата и способността си да намира мир дори в най-хаотичните дни. Елена винаги е вярвала, че цветовете, които избираме, отразяват това, което носим в душата си, и за нея нефритено-зеленото беше много повече от обикновен нюанс. То представляваше спокойствието, баланса и енергията на обновлението. Една сутрин, докато вървеше по пътека, заобиколена от дървета, тя забеляза как слънчевите лъчи преминават през листата, осветявайки близък поток. Този мек, но жив нюанс на зеленото й напомни за нефрита, който толкова обичаше. Вдъхновена, тя реши да включи този цвят в ежедневието си, като започне с малки детайли. Елена намери памучен шал в нефритено зелено в местен магазин. Беше лек, мек на допир и имаше фин модел от бродирани листа по краищата. Шалът не само допълваше облеклото й, но и даваше усещане за спокойствие всеки път, когато го носеше около врата си. Една вечер, докато се готвеше да посети сестра си, тя комбинира шала с чанта в пастелни тонове, която имаше деликатен ментов нюанс и златни детайли. Чантата беше семпла, но имаше специален чар, който хармонизираше с спокойствието на нефритено-зеленото. Елена чувстваше, че всеки път, когато използва тази комбинация, спокойствието я придружава, сякаш самата природа върви с нея. Един ден, докато чакаше реда си в кафене, непозната се приближи и каза: „Извинете, че ви прекъсвам, но има нещо толкова умиротворяващо във външния ви вид. Този цвят ви обгръща, сякаш носите малко гора със себе си.“ Елена се усмихна, благодарна за коментара, и си спомни, че нефритено-зеленото не само се свързва с нейната вътрешност, но и предава тази енергия на хората около нея. От тогава в гардероба й не липсваха копринени или памучни шалове в нефритено-зелено. Някои бяха едноцветни, други с деликатни бродерии, но всички имаха една и съща цел – да й напомнят колко е важно да запази спокойствие и връзка с природата. И когато искаше нотка елегантност, използваше пастелната си чанта, знаейки, че всеки аксесуар е ключов елемент за засилване на енергията на нефритено-зеленото в живота й. Аксесуари в наситено червено. Имаше една жена на име Ана, която винаги търсеше начини да съживи енергията си. Беше чула, че наситено червеното не е просто жив цвят, а символ на сила, страст и увереност. Вдъхновена от тази идея, тя реши да експериментира с малки детайли в облеклото си, добавяйки тази нотка червено, която според древните учения привлича просперитет и решителност. Един ден, докато се готвеше за важна среща на работа, Ана избра семпъл тоалет, тъмни панталони и бяла блуза. Знаеше, че нещо липсва, нещо, което да й даде тази искра на дързост, от която се нуждаеше, за да се справи с деня. Спомни си за наситено червен колан, който беше купила преди месеци, но никога не се беше осмелявала да използва. Тя го сложи около кръста си и като се погледна в огледалото, почувства как червеното й предава усещане за сила.
На срещата шефът й похвали не само идеите й, но и присъствието й. Днес изглеждаш различно, Ана. Сякаш си готова да завладееш света. Ана се усмихна, знаейки, че този малък червен детайл е направил разликата. Друг ден, докато се разхождаше из местния пазар, тя намери шал с шарки, включващи наситено червено. Беше украсен с бродирани цветя в топли тонове и сякаш разказваше история за страст и жизненост. Реши, че ще бъде идеален за онези дни, когато се нуждае от напомняне за вътрешната си сила. Този шал се превърна в неин верен спътник, независимо дали за кафе с приятели или за разходка в парка. Ана забеляза, че всеки път, когато го използва, хората около нея изглеждат по-отворени и топли. Сякаш червеният цвят излъчва енергия, която се свързва с всички. Една вечер, докато вървеше по улицата с шала си, една възрастна жена я спря и каза: „Дъще, това червено, което носиш със себе си, е като пламък, който не угасва. Никога не позволявай да угасне в сърцето ти.“ Ана почувства как тези думи отекват дълбоко в нея, напомняйки, че наситено червеното не е просто цвят, а източник на енергия и страст, който може да носи със себе си във всяка ситуация. Скъпи слушателю, наситено червеното има специална сила. Червеният колан може да бъде онази искра на дързост, от която се нуждаете, за да се откроите във всяка ситуация, докато шал с шарки, включващи този цвят, се превръща в символ на жизненост и връзка с другите. Не подценявайте въздействието на тези малки детайли. Те са като пламъци, които осветяват вашия път и пътя на хората около вас. Така че, когато търсите сила, увереност и страст, нека наситено червеното бъде вашият съюзник. Кои са бижутата, които засилват вашата енергия и стил? В едно село, сгушено между планините, живееше жена на име София, известна с любовта си към древните истории и дълбокото си уважение към символите и енергиите, които всеки аксесуар може да носи. София твърдо вярваше, че бижутата не са просто украшения, а елементи, заредени със значение, които могат да преобразят нейното присъствие и енергия. Всеки цвят в гардероба й имаше свой собствен дух, но основните бижута бяха тези, които завършваха да разказват историята на всеки тоалет. Позволете ми да ви разкажа как София се научи да използва бижутата, за да допълни стила си и да привлече положителни енергии. Един ден София присъства на важно тържество в своето село. Събитието изискваше облекло, което да излъчва просперитет и радост, и тя знаеше, че златисто-жълтото е идеално за това. Тя избра семпла, но елегантна рокля в този цвят и я допълни с златни гривни и колиета. Докато слагаше златно колие, което беше наследила от баба си, тя си спомни нейните думи. Златото не е просто метал, то е кондензирана светлина. Носи го близо до сърцето си и ще привлечеш енергията на слънцето. И така София се почувства обгърната от специална топлина, сякаш слънчевата светлина я придружаваше през цялото време. За да завърши визията си, тя избра пръстен с жълт топаз. Този камък, известен със способността си да привлича успех и яснота, изглеждаше да блести още повече под залязващото слънце. Всеки път, когато София движеше ръцете си, пръстенът улавяше светлината и я връщаше с топъл блясък, сякаш щастието беше на една ръка разстояние. На тържеството хората не спираха да коментират колко сияйна изглежда. „Сякаш носиш със себе си същия блясък на сутринта“, каза една съседка. И тогава София разбра, че златните бижута и камъни като жълт топаз или цитрин
са повече от украшения. Те бяха амулети за успех и щастие. Друг ден, докато се разхождаше в гората, София намери парче зелен нефрит сред корените на едно дърво. Спомни си историите за това как този минерал представлява баланс и просперитет, особено в източните традиции. Вдъхновена, тя започна да използва бижута с нефрит, за да свърже стила си със спокойствието на природата. Един път тя избра чифт дълги обеци от нефрит, които падаха нежно върху раменете й. Бяха деликатни елементи, но излъчваха тиха сила, която я караше да се чувства по-уверена в себе си. Всеки път, когато ги носеше, забелязваше как хората около нея изглеждат по-спокойни, сякаш енергията на нефрита докосваше всички. За да придружи обеците, тя носеше колие с малък висулка от смарагд. София го смяташе за своя котва на мира, елемент, който можеше да докосне дискретно, когато имаше нужда да си спомни спокойствието, което намираше в гората. И така, всеки път, когато излизаше от къщи с тези бижута, чувстваше, че носи със себе си парченце природа, дори в най-натоварените дни. Но не всичко в живота на София беше спокойствие и баланс. Имаше моменти, в които се нуждаеше от енергия, страст и решителност, и за тези дни нейният избор беше наситено червеното. Този цвят, който символизира силата на живота, се отразяваше в любимите й бижута. За специална вечеря София използва чифт гривни с червени детайли, които беше намерила на занаятчийски пазар. Малките вградени гранати блестяха като миниатюрни въглени, изпълвайки с топлина всяко движение на ръцете й. Финалният щрих беше колие от червен корал, елемент, който не само подчертаваше тоалета й, но и напомняше за връзката с океаните и жизнената енергия, която тече като вълните. Всеки път, когато го носеше, чувстваше, че червеното й дава необходимата смелост да се изправи пред всяко предизвикателство. По време на вечерята някой я попита защо винаги избира толкова значими бижута. София се усмихна и каза: „Това не са просто бижута. Всеки елемент, който нося, ми напомня коя съм и какво искам да привлека в живота си. Червеното е моята сила, моята страст и моята решителност. Бижутата не са просто украшения. Те са продължение на вашата енергия и инструменти за изразяване на вашето намерение към Вселената. Златисто-жълтото ви изпълва със светлина и успех, нефритено-зеленото ви свързва с спокойствието на природата, а наситено-червеното събужда силата, която носите в себе си. Когато избирате вашите бижута, не го правете на случайен принцип. Позволете на всяко парче да разкаже история, на всеки камък и детайл да отразява това, което желаете да привлечете. Точно както София се научи да използва тези основни бижута, вие също можете да преобразите стила и енергията си с подходящите аксесуари. Сега ще споделя с вас ритуал за обличане за изобилие. Преди да облечете всяка специална дреха, помнете, че енергията, с която я подготвяте, ще направи разликата. Този ритуал е повече от проста рутина. Той е декларация за намерение към Вселената. Започнете, като изперете дрехите си с вода от цветя като жасмин, лавандула или рози, които символизират чистота, спокойствие и просперитет. Ако предпочитате друг начин, използвайте дима от естествен тамян, за да почистите натрупаната енергия във влакната. Докато правите това, дишайте дълбоко и почувствайте как всяка нишка плат се освобождава от всякакъв негативен заряд. Когато се обличате, правете го с намерение. Не позволявайте актът да бъде механичен или безцелен. Докато слагате всяка дреха, визуализирайте изобилието, което тече към вас като пълноводна река, която никога не спира. Повторете тази мантра на глас или в ума си.
Нека богатството и щастието да потекат към мен като безкрайни реки. Почувствайте как думите отекват в сърцето ви и се разширяват към Вселената. Нека всяко движение, докато обличате дрехите си, бъде изпълнено с благодарност и сигурност. Помнете, не става въпрос само за дрехите, които носите, а за енергията, която предавате на света. Този ритуал е мост между вашите намерения и проявлението на изобилието в живота ви. Носете вашите цветове, вашите бижута и вашите аксесуари като емблема на това, което сте готови да приемете. Нека всяка стъпка, която правите, облечени с намерение, ви доближи до бъдеще, изпълнено с просперитет и богатство. Това е вашият момент. Възползвайте се от него. Цветовете са много повече от прости нюанси, които радват окото. Във всеки от тях се крие уникална вибрация, енергия, която се свързва с нашата вътрешност и с Вселената. Спирали ли сте се да помислите как жълтото може да освети пътя ви към нови възможности или как нефритено-зеленото може да донесе баланс и растеж? И какво да кажем за наситено-червеното, което събужда страст и действие за постигане на вашите цели? Тези цветове не само украсяват живота ни, но имат силата да го трансформират, когато ги използваме с намерение. Отделете малко време, за да помислите какво искате да привлечете през 2026 година. Икономическо изобилие. Повече възможности? Положителна промяна, която сте чакали? Тогава изберете златисто-жълтото, нефритено-зеленото или наситено-червеното. Но не го правете само защото ви казвам аз. Направете го, защото имате вяра в бъдещето си, защото знаете, че всяко решение, което вземате с намерение, има силата да ви доближи до живота, за който мечтаете. Когато се обличате с тези цветове, не слагайте просто дреха. Облечете ново отношение, нова надежда, обновена визия за това, на което сте способни. Помнете, изобилието не е нещо далечно или запазено за малцина. Изобилието е на една ръка разстояние, чакащо вие да решите да го активирате. И този момент може да започне сега с прост акт на вяра и цел. Но не забравяйте, че силата на цветовете се засилва, когато споделяме знанията си и помагаме на другите. Ако това послание е резонирало с вас, не го пазете за себе си. Помогнете да осветите пътя на някого. Споделете това видео с приятел, любим човек или някой, който също търси да привлече щастие през 2026 година. И ако искате да научите повече за това как да подобрите енергията си, да балансирате емоциите си и да привлечете просперитет в живота си, абонирайте се за този канал. Активирайте камбанката, за да не пропускате никое учение, защото тук заедно вървим към бъдеще, изпълнено със светлина, богатство и пълнота. Благодаря ви, че сте тук, че отделихте този момент да учите и да растете. Очаквам ви в следващото видео, където ще продължим да изследваме тайните на древната мъдрост и как да ги прилагаме в нашия модерен живот. До тогава, помнете, изобилието започва в сърцето ви и се проявява с вашите действия. До скоро!